Хензел и Гретел си вървели из гората и изведнъж стигнали до една къщичка. Когато се приближили съвсем, видели, че къщичката била направена от шоколад. Покрива й бил покрит със сладкиши, а прозорците били от чиста захар. Ммм, вълшебно вкусно! Възкликнал Хензел. А сега с вас започваме една нова приказка. Нека да помогнем на много деца да растат щастливи и обичани. Станете SOS семейен спонсор. Регистрирайте се на sosbg.org или на телефон 818 49 49. Благодарим ви!